Но каква е неговата роля за българското възраждане? Той става, получава предложението от един от големите българи, адвокат Манол Иванов. Старозагорец, много влиятелен българин за онова време в Османската империя, богат също така, масон, заедно с Теофан Райнов. И получава предложението да стане двоен агент на османското разузнаване, за да може да предава български дейци и така Османската империя да получи повече информация какво се случва през 19 век в България, защото те особено много са се стреснали османците, когато стават боевете през 1862 година в Белград. След това имаме българската легия. Те просто не са очаквали, че Раковски ще извади такава мощ и че българите ще се бият не като лъвове, ами като бизони. И тогава, точно така е, това е истината. Да, между другото, те са владели една от най-трудните крепости в Белград. По 7 часа тренировки е правил Раковски с тях. По 7 часа тренировки. След и това, Теофан Райнов. Теофан участва там, даже дава пари за легията. Той приема да стане част от така наречения, аз съм го чул, от черния кабинет турския. Черния кабинет се съставя в отговор на първата легия и на черния кабинет е нещо като разузнавателно отделение на Османската империя, което да следи нещо поробените ЦРУ народи. Да, да. Османското ЦРУ. Османското ЦРУ, между другото, много сериозно е било черния кабинет. Там са били разузнавачи от различни краища на Европа. Евреи, немци, гърци, румънци, османци, които са образовани в Лондон и в Западната държава. И там е Теофан Райнов. И там са триото. Нашето българско трио разузнавачи. Теофан Райнов или Райнов, доктор Миркович, видинския доктор и големия български деец и адвокат Манол Иванов, който е шеф на организацията. Защото той става шеф на разузнаването на българите. Получава това звание от външния министър на Османската империя, Али Паша. Разузнаването, което да разузнава българите. Българите, да. И не само българите. Защото и зад граница, където е в Букурещ, англичаните също, защото ние сме поддържали тесен контакт с Италия и Англия. Знаеме за революционното движение. С Мацини, Гарибалди. Обаче, всъщност, тия трима човека са работили за българската кауза. Тези трима човека се срещат с Иванчо Хаджипенчович и с Георги Живков, който е бъдещ председател на парламента след освобождението и решават да играят двойна игра, като леко демонизираният Иванчо Хаджипенчович, за когото не знаем, че той между другото е направил много работи за България, решават да играят тази двойна роля и благодарение на доктор, на адвокат Манол Иванов, получават едни 3000 лири, османски лири, за първоначално за правене на тайната организация. Тези 3000 лири... Да, агентурната мрежа. Тези 3000 лири се равняват днес на около 1 милион и 700 хиляди лева. Ако ги сравним с българското злато днес и така нататък. Да. Османския този султан Абдул Азиз пък преди това отпуска 40 хиляди лири, което са 22 милиона лева. Но те не са достатъчни за разузнаването от външна страна. Само да кажа, че 22 милиона лева днеска е точно толкова е бюджета на Националната разузнавателна служба на Република така България. Така ли? Това не го знаех. Аз го знам. Ето, аз искам и тук да кажа, че българското изобщо разузнаването не се прави нито с GPS, нито с нещо друго. Прави се с хора. И точно заради това, защото османското разузнаване е било много силно, българското става още по-силно благодарение на тези хора. Искаш да кажеш, че Теофан Райнов едновременно е работил за османците, но практически срещу тях. Срещу тях, защото първо... Може би това обяснява, че нашата организация дълго време била неуловима за тях. Абсолютно. Сега, тя е била неуловима дори за Васил Левски, който не е знаел, че Теофан е двоен агент и пише до Каравелов, ние трябва да внимаваме с този или да го очистим. Сега, как се съставя обаче разузнаването, с две думи да кажа, в Османската империя, българската и другите, британската, австро-унгарската и руската? Всички тези разузнавания са направени от младотурците, младорусите, младобългарите и млада Италия, Франция и Швейцария, които са направени от агенти на службите, в разузнавателните служби на самите империи, с цел да се реформират тези империи. И какво е новото всъщност, това трябва да го знаем, че тези разузнавателни служби на британската разузнавателна служба, руската разузнавателна служба, където е Иван Кишелски, генерал Иван Кишелски, първият български генерал, забравен под прахта, който служи за България. Той прави първата разузнавателна мрежа тук в България.
Османската империя, Османската разузнавателна мрежа на младотурците, работят заедно срещу реформиране на всички тези империи. Защото тоест, те за са масони. Да, за реформиране. Те искат републиканско движение. И тук като масон Теофан Рейнов, това го казвам без да се притеснявам, не искам да излиза така, че прокламирам нещо или че съм станал проводник, защото това е истината. Благодарение на това масонство или карбонарство, както го наричат някои в Италия, и благодарение на връзките на тези мъже, чрез Мацини и Гарибалди и Бакунин, Херцен, Нечаев, които всичките са масони до един, ние получаваме независимостта. Защо? Защото те финансират, благодарение на читалищното дело, на Червения кръст. Тук ще подчертая, че Теофан Рейнов участва в на изграждането на Червения кръст. Отново чрез масонски организации. Чрез делото на читалището. Само да обясня на зрителите, тогава тайните общества на масоните, особено в Италия, също са били двигател на революцията в Италия. Абсолютен двигател на революцията и на просвещението. Да, да. Затова се правят читалища. Тук ще отворя една скоба, че съвременните експерти, това малко хора го знаят, в Европа и комисари, казаха преди известно време, че ние трябва да въведем европейците, всички европейци в Брюксел, читалищната дейност като платформа от България за цяла Европа, за да може културно-просветно да се вдигне Европа в момента като революционна дейност за просвещение. Ето това малко хора го знаят. Вижте колко неща сме направили. Теофан Рейнов получава задачата и през цялото време работи повече от 68-ма година до 72-а за България. Получава пари от Османската империя и с нея финансира първата обиколка на Васил Иванов Левски. Цялата обиколка финансира втора българска легия, включително. Преди това, защото те взимат още едни пари. 67-ма година. Искаш да кажеш, че с османски пари ние сме финансирали своето освобождение. Да, включително след това, част от тия пари, които са запазени, се финансира и част от априлското въстание зад граница. Извиняй, за може би глупави въпрос. А как не са го изловили османците? Разбира се, че е имало и доноси, ако мога така да кажа. Разбира се, ние сме на Балканите. Трябва да има. Те не са били глупави, наистина. Казвам го абсолютно сериозно. Османското разузнаване е било много сериозно, много силно. Но не са могли да успеят да влезат в нашите структури, защото те не са имали българи, които да работят за тях. Той е предаден, Теофан Рейнов, защото, ако можем да го наречем предаден, един владика, софийски владика, предава втория агент наш, който е доктор Миркович от Видин, видинския лекар, и измъчват го много жестоко, защото той е трябвало да вдигне... Кой го измъчва? Турците? Османците, турците, да. Защото той е трябвало да вдигне, и са му дадени една сериозна сума от тези 3000 лири, да вдигне въстание в видинския Санджак. Това нещо не се получава, както ние си го мислим. Измъчване много жестоко. И той казва всичко за Теофан Рейнов. Теофан Рейнов като висш агент получава, получава също така донос и успява да се измъкне и да отиде в Западна Европа, в Виена. В Цюрих или Кребрянеш, да. За да може да се спаси. Но той продължава да работи за българското дело. Продължава извън граница. Между другото, аз четох за него, гледах да се подготвям за разговора. Той след освобождението е бил шеф на барон Хиршовата железница. И преди освобождението е подготвена, само че Левски е искал да бомбардира тази железница и той я бомбардира. Той става, защото барон Хирш е масон. И нашия човек също е масон. Целта е било обаче не е плана на барон Хирш за завземане на източните Балкани, тъй като той е искал да направи един мост между изтока и запада, но тук да се установят астронгарци. Зададох ти този въпрос, защото може би заради Захари Стоянов и неговите записки по българските въстания, ние имаме една, и друг път съм го казал, една идеалистична представа за нашите революционери, за някакви хора, които обикновено са вървели с гегата сред овците и изведнъж им дошло просветление и те се хванали за пушките. Всъщност това са били много сериозно подготвени, образовани хора, които са посещавали Европа. Тоест, нашето революционно движение не е толкова наивно. То е било нещо, как да кажа, много добре структурирано и организирано. Когато той получава от промасонската организация на Млада България и тайното общество преди това, и също те правят тайната дружина на верните приятели също масонска организация, мисията да отиде при Бакунин, Мацини и този
руския философ в Лондон, извинявайте, сега ще ви кажа, и революционер. Нечаев ли? Нечаев, излезна ми от главата, както и да е. Херцен? Херцен, да. Той се крие в Лондон през цялото време в квартирата си от Руската империя и дипломация. Там той получава много сериозна така подкрепа, защото Мацини обяснява подробно как могат да направят сериозно въстание и как да се подготви, как да съберат пари. Черпи опит и знания от самия Мацини, дава му прокламации. А пък Бакунин, той му обещава, че ще помогне по всички линии Франция да застане зад България и заедно да работят срещу реформирането на Османската империя и освобождението на България. А за съжаление обаче това Франция малко ни изиграва. Добре, защо забравяме такива хора? Как си го обясняваш? Айде, по време на социализма, ясно. Това е синдром. Как ще го откажеш? Масон, Франция, Германия, по времето на социализма е забранена думата масонство. Всъщност тези хора са двигателя на освобождението. Просто това е истината и ние трябва да го, да кажем истина, да кажем това, което е. А сега защо? Сега защо не ги знаем? Защото минаха доста години от така наречената перестройка, демокрация, аз я наричам свободия по-скоро, която вместо да дойдат хора, които са така на начало на България държавници, които да работят за вътрешната и външна политика, според мен, без да обвинявам никого, не искам да обвинявам, и да се обърне внимание на образованието и на националните културни ценности и наследство на България, ние, че като ли се обърнаха повече към Запад, Изток, Юго-Изток, навсякъде, взехме от тях, разпродавахме нашите ценности и забравихме историята по този начин. Нямаме качествено образование. Но ако може и ако ми позволите, тук много е важно да кажа, че Ботев се среща с... Особено в навечерието на 2 юни. Да. 2 юни, да. Те са роднини от Атанас Поп-Тачев. Това Райнов и Ботев са роднини. Да, да, заедно и с Левски. Също са роднини. Там всички са роднини, Карло и Калофер, между другото. Това е далечни роднини. Малки са отца, едни и други. Както казваш един биш премьер, всички сме братчеди в България. Да. Иван Костов. Да. Киро Толешков, да. Киро Толешков дава едно писмо на Ботев, праща му и казва, ние трябва да очистиме, по-скоро ти го очисти Теофан, защото е турски шпион, османски шпион. Ботев се замисля и след като прочитат една прокламация в Букурещ на Русинския комитет с Любен Каравелов, на която присъстват Теофан Райнов и съученика Киро Толешков. След това тази прокламация се е знаела от част от османското разузнаване. Само, че тези хора не са знаели, нашите революционери, че от османското разузнаване също са работили младотурците с младобългарите. Говориме за тези, които са посветени в тези движения, ложите, масонските, а не за ортодоксалните полицаи, които са били на османска власт. В този си смисъл получава второ писмо Ботев от вече в Галац от Киро Толешков, което е кодирано. Ние измисляме и кодова система, невероятна кодова система, която и Левски използва, и Теофан Райнов. Райнов не разбира точно какво се пише, но вижда, че тази система е свързана с очистване на някого. И когато Ботев идва и иска да го заведе в една уличка, тесна, Райнов казва, ти искаш да ме очистиш или някой тук да ме очисти. И показва писмото на Ботев. Ботев го прочита, скъсва го и казва, ще загърба, че сме роднини и ще те очиста, ако ти не спреш с тази шпионска дейност. И знаеме, че той е малко по-емоционален, тръщнал вратата и си заминал.